Цялата къща обърнахте с покрива надолу. После те отдадат. Пуснах поста. Падайте! Сериозно бърнах. Мишо. Едно, две, три. Къде е фотоапарат, Емчо? Колата ми се. Май е изгубен ентусиазъм вече. Не се изгубил. Мързи ме за тия глаза. Щом не го носиш постоянно с тебе, значи си изгубен ентусиазъм. Как ги виждам аз нещата. Какво да снимаш за човек? Виж, че трябва да се наштрек постоянно. Това диване... Да се ключи, Мишо! Или сам ще се убие, или ще убие някой друг. Бягай! Не ще ни хване! Няма! Бягай! И вътре си ви излучат по един представител. По един? Защо? Мише, не дай да стъпа сега. Нека да се тогава ще играете. Айде ти върни още. Чули, Мишо? Ти да хапаш? Аз ще... После? Яна! Какво става? Чакай сега. Нека сега да вдигнем пак къщичката и тогава ще